На 25 септември 2024 година ще се състои премиерата на книгите Кирил Кадийски алтер его на българската поезия на френското издателство Аден и Изгнанник на земята на поета Кирил Кадийски, като същите ще бъдат представени от професор доктор Валери Стефанов. Днес две книги. Аз гледам така да не дотягам много на читателите и на моите приятели. Решихме да обединим в две книги. Това е стихосбирката Изгнанник на земята, която е издание на Колибри, а също така и този том Кирил Кадийски алтер его на българската поезия, който представлява едно към едно превод на френския алманах, който има заглавие "Един внезапно силен глас". Така е, Кирил Кадийски, един внезапно силен глас. В този смисъл има неща, които и за двете книги могат да се кажат с еднаква сила, защото това, което пишем, което публикуваме и това, което се оценява по някакъв начин, са постоянно в една неразривна връзка. Нали? Човек не пише, за да си го държи в чекмеджетата, и освен това, когато вече го публикува, пък любопитен е не само заради себе си да види какво е направил, а и да се види как се възприема то в контекста на съвременната литература. Ясно. Как бихте коментирали признанието, което получихте? Как се чувствате? Такова признание рядко се получава от българските писатели. Вижте, всичко, което съм правил, съм го правил с едно усещане, че това, освен постижение за мен самия, сега няма какво да се лъжем, то е и постижение за българската литература, колкото това тук на някой да не им се нрави. Има и такива моменти. И винаги съм работил с чувството, че българската литература има творци с качества, но за голямо съжаление не винаги българската литература е намирала добър излаз в чужбина. Вие знаете, че нито едно изкуство не може да съществува само за себе си, така в един регион затворено. Истинското изкуство е общо човешко и бих казал, то е валидно за всички географски точки. Няма никакво значение читателя къде живее и на какъв език го възприема. Затова смятам, че и превода е този, който най-много спомага за лансиране на чужда литература у нас и на нашата по света. Много ви благодаря и последно да ви попитам, под каква форма ще се проведе днешното представяне? Лекционна ли или по-скоро като диалог с аудиторията? То ще бъде импровизирано. Вие знаете, че всички сценарии, колкото и да са добре подготвени и да се спазват, в един момент рухват. Важното е, че от практика това го знам. Вие знаете, че аз съм чел на 2 пъти лекции в Софийския университет, на които тази моя книга за поезията. И освен това имах в Каза Либри, на същото място миналата година, един лекционен курс. И винаги съм стигал до извода, че най-хубаво се получава, когато се почне от нещо и се върви към импровизацията. Така че тук професор доктор Валери Стефанов, който е един много ерудиран талантлив писател и много ерудиран литератор, университетски преподавател, той владее винаги добре аудиторията. Знаете много добре, че професорите в това отношение са много от полза на тези представяния пред публика, защото те в един момент се пренасят в обичайната си обстановка и могат и това, което е вътре в тях и трябва да го споделят, те могат и да импровизират. Така че това ще бъде. Ще има приятели, мои поети, писатели, ще се видим, ще пием по чаша вино, разбира се.
и се поприказваме. Най-ценни са тези срещи, когато преминат в един разговор свободен накрая.